Коледа, ние от екипа на Софика ви пожелаваме летящ старт през 2014. Незабравими пътувания, много страст, вдъхновение от всичко, което правите. Много усмивки, много щастие. Салък и кънте герен шейзатен бигъсно, салък дириорум, позор. Много здраве, късмет. Успехи. Много ветли и пълни положителен зарядни. Личен успех. Пълна здравя. Каквото не може да си купите с пари, да ви го подарят на Коледа. Нека любовта и всички красиви моменти да бъдат с вас. Наша килато луче брила на лето коре и се яче на тутвер мондо. Моят ви пожелавам и умиротвореност. Да се сбъднат най-скоровените желания. Най-вече здраве и нека всяка нова година ви носи нови предизвикателства и открива страхотни хоризонти. Пълно любов и здраве и среща. И много сбъднати мечти. Една пухкава и бяла снежна Коледа, прекарана с любимите хора. Един самолет. Много позитивно настроение. Много вълшебни коледни и новогодишни празници, които да ви заредят с много енергия и добро настроение за всички предизвикателства, които ви очакват през 2014. И яхта! На Коледа и през новата 2014 да ви се случват само чудеса. И безброй хубави моменти с любимите хора. Още по-голяма яхта. Любов! И весела, красива и щастлива Коледа. И една, но изпълнена с много успехи в година. Bir dört on on dört yılını güzel bir şekilde güzel bir yıl olarak geçirmelerini diliyorum. Много ползотворни срещи, заради които да имаме много поводи за празнуване. Нека на празниците да бъдем по-добри. Нека спечелим нови проекти. И една голяма къща. Честита Коледа и зимни празници. Само хубави преживявания на 2014 година. Нека нашият екип да се присъединят в нови, позитивни, оптимистични, млади хора. И живота за напред да е много по-добър и красив. Нека през този празничен сезон и през цялата 2014-та ваши неспирни спътници в живота да бъдат късмета, здравето и любовта. И много успешни партньорки пред новата година. И много поводи за усмивки. Една ползотворна нова година. Здраве и късмет, защото това всички искаме. Ивет. Среща, успеха, успех. Весела Коледа и щастлива нова година на всички. Хер за манчоко от тук алманата. И се усмихвайте, докато имате зъби. Ивет. Ун крачун фиричит. Бадорезк фуартембурт и обире. Ши се нататък. All the best. Merry Christmas, guys. I wish you a lovely Christmas and I hope you get lots of presents and share them with me. Много сняг по планините. Намирайте повече време на забавление. Любов и всичко най-хубаво. И бъдете здрави! Е, много любов. И добавите се. Ивет. И само усмивки. Обичайте се. L'amour sain, un an nou fericit. Feliz año nuevo. Срещна нова година и новогодишни празници. Весели празници. Благо Натале! Честита нова година! Да, gerçekten kalbinizdeki olan her bir dileğiniz 2004 yılında gerçekleşmesini diliyorum. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year!